хубави моменти, много спомени. Точно днес изживяхме един такъв, точно днес си създадохме един такъв и можем само единствено да се надяваме. Няма много промени, така че защо Лудогорец и Руи Мота възприемат толкова сериозно този тест днес? И в един момент матчът с Малмö буквално беше вододел за него. Аз имам чувство, че дори и за оставането му в Лудогорец, и той е абсолютно наясно, че от тук нататък на него му трябва. Начало на срещата Лудогорец срещу Монтана. Последен двубой от неделния ден в 10-тия кръг на FBET Лига. Аз съм Виктор Пенев и ви пожелавам приятно гледане. Тук и неговото центриране. Шанс за изстрел с гол Ивайло Чочев. С първо страхотно спасяване в днешната среща. Ако Монтана иска да спечели нещо от гостуването си на Хюго Фарма Арена, ще трябва да разчита много на своя вратар. И първите минути подсказват точно за това. Пресата на Лудогорец е доста затрудняваща. Тук Филип Ежике ще се опита да затрудни защитата на орлите. Добре се обърна. Шанса за Монтана. Изстрел, който Хенрик Болман не успя да отрази по възможно най-добрия начин. Бъде, ако не бе на предшната града. Крайно неубедителен Хенрик Болман при един не чак толкова затрудняващ. За последно двата тима играха тук в Разград през 2021 и Лудогорец спечели, а тук може да излезе напред в резултата, но Марсио Роса се намесва. Обратно на крака на Хмияс, търси подаване и към Тек Петей, който пък центрира към Чочев. Поредна спечелена топка от Чочев. Сега обаче съперниците са други и предизвикателствата са много по-различни. Сон получава още една възможност и стреля. Марсио Роса се намесва. Центриране на Ерик Маркос. Топката е изпратена на близката града и Ивайло Чочев успява най-накрая да преодолее Марсио Роса. Лудогорец излиза напред в резултата. Вратарят на Монтана имаше сериозни претенции, дали обаче те са срещу някои от действията на съперника или по-скоро от бездействието на неговите съотборници. Ивайло Чочев след асистенция на Ерик Маркос оставен много свободен. След като бившия наставник на отбора от Северозапада отново се завърна в тима от Дупница. А тук някъде Монтана остава с човек по-малко на терена. Втори жълт картон за Важебах Сакор. Още едно нарушение от полузащитника в центъра на терена, около центъра на терена. Ивайло Чочев изпревари тук от страна на Ивайло Чочев в 28-та минута след центриране на Ерик Маркос от корнер. Монтана ще трябва да играе през втората част и с човек по-малко на терена, след като в 45-та минута Важебах Сакор бе изгонен за втори жълт картон и така в рамките на малко над 20 минути полузащитника на два пъти бе официално предупреден. Че отбора на Монтана за контратака, казвам множество, защото вероятно играчите на Анатолий Нанков ще разчитат предимно на този подход. Начало на второто полувреме. Ето го изпълнението. И Дан Нахмияс на път да игра с топката. Петро Наресия връща. Чочев може да се пребори за нея. Оливие Вердон стреля 2-0 за Лудогорец. Отново ъглов удар, отново статично положение и отново изпитал проблеми преди малко, обратно в игра. Хубаво извеждащо подаване към Тек Петей, който овладява на гърди. Може да стреля Тек Петей. 3-0 за Лудогорец. Може би най-красивият момент в двубоя или най-безапел. Заедно на терена. Станич решава да стреля отдалеч. Марсио Роса се намесва. Все пак обаче той внимаваше и Ерик Маркос дублиран именно от Недялков. Центрира обаче към Машадо, който изпраща топката в напречната града. Хубава комбинация за орлите, която обаче не завършва с попадение на... Клини се между двамата централни защитници Машадо, а Ерик Маркос го намери с хубаво центриране. Това ще бъдат футболистите, които да
завършат двубоя за Лудогорец. Топка, която стига до Ивайло Чочев, той стреля намеса и то много ключова намеса от страна на Соломон Джеймс. Матеос Машадо отнема в центъра на терена. Домакините могат да контратакуват. Бернат Екпетей стартира. Матеос Машадо обаче играе сам. Задържа все пак. И сега търси Текпетей. Още надясно е Станислав Иванов. Текпетей стреля. Шанс за Чочев. Четвърто попадение, но има вдигнат пак за засада. Първата намеса на Марсио Роса даде възможността за Ивайло Чочев. Въпросът е кога той стартира движението си и дали е в положение на... В този момент чуваме и последния съдийски сигнал. Лудогорец постига шестата си победа от началото на сезона. Този път тимът на Монтана е надигран с резултат 3-0. Попадение на Чочев през първата част, която бе белязана и от напускането на игра на Важевах Сакор.